националния отбор. Пожелаваш ли си още от същото пък сега за това, което предстои, както в ВНЛ, така и на домашното европейско? Абсолютно си го пожелавам. Това е целта и нашата мечта за това лято. Нашата цел е да стигнем възможно най-далече и в двете първенства, защото и в ВНЛ е ключово да се представим добре, тъй като играем ние за ранкинг, защото финалната цел и най-голямата награда за нас ще е да се класираме на Олимпиадата 2028, което минава през ВНЛ, дори и през редовния сезон, така го нарекне на ВНЛ. Европейско първенство е наистина голямата цел, защото показахте, че сте част от елита на света, не само на Европа. Ние го показахме за кратко. Сега трудното е реално да останеш на топа и на елита. Смятам, че имаме отбор и много качества, за да се бориме в финалните срещи на тези и двете първенства. Но да, сигурно с европейско първенство ще е така. Чакаме го с нетърпение, разбира се, в предродна земя, ще е уникално. След толкова дългия сезон, сега имахте ли въобще време да отдъхнете? Ти имаше едно приключение след Италия на клубно ниво и така всичко наред ли като настроение, като физически отбор? Аз се чувствам добре, никога не мога да кажа, че съм напълно отпочинал, но това е нормално. Ние повече от една седмица обикновено нямаме. Тази година имах и даже аз да кажем няма какво да правя, избрах да отида на този турнир, което за бъдеще ще видим дали ще го повторя. Трябваше да го опитам. Все пак съм млад все още. Но да, чувствам се добре и смятам, че имаме сили събрани за ВНЛ. Кой се оказа, че е по-ентусиазиран, че ще бъдете заедно в увечевите на ти или брат ти? Може би аз съм по-ентусиазиран от него, така да кажа. Ще видим сега, не знам. Аз. Имаше ли някакво участие в този трансфер и всъщност какво беше твоето участие? Със сигурност са се допитали до теб. Той да кажем, че Мони сам добре си прави рекламите и без моя помощ, но разбира се, като ме питат някакви неща, аз не трябва да лъжа, аз казвам истината, така че за мен не е проблем и със сигурност те знаят, че двама брати са повече от двама човека, те са като трима. Така става. Той каза, че целта е златото, потвърждаваш ли ти? Абсолютно, вече ми писна, да не казвам на какво, от вторите места. 11 вече в кариерата. Стига това. Нека само ако на златото да се кефим. Ти можеш още и на европейското да вземеш. На европейското златото ще изтрия всички втори места, които съм направил сега. Но разбира се, ще се бориме и ще дам всичко от себе си, защото пак повтарям, вече искам и купи да вдигам. Двама брата сте като за трима, но може ли са 10 на години нещо, което като ти брати и Фили да се присъедини и да станете трима като за 4. Това ще е трима като за 5. Това ще е направо, не знам, аз даже не мога да си го представя вече. Трима, това е половин отбор. Не знам, ще видим, Филип тренира вече. Не му се занимаваш много с волейбол преди няколко години. Сега гледаме, има вече желание и мотивация, така че ще видим, да не остане и той добър. Замяната за Аржентина, започва ВНЛ, със сигурност и голямата цел европейското първенство. С каква емоция тръгвате? Тръгваме, много сме развълнувани, тръгваме с много позитивна емоция, тренирахме много добре, смея да кажа. Вече всички смело можем да кажем, че сме много напреднали от миналата година и от опит, и от гледна точка на физика, техника и всичко, така че вече целите ни са много по-големи от да спечелим някакво матч, да играем добре. Поставили сме си цели и да отиваме там да бием и да покажем най-силния волейбол. Малко и остана това да се класирате на финалите миналия сезон на ВНЛ. Можете ли сега да вземете своето и да бъдете част от финалите? Със сигурност това е едната цел. Мисля, че си взехме наука от изпълнението миналата година, защото мисля, че това, че бяхме неопитни в такава ситуация, не изигра лош шега. Но съм му казал преди в интервюта, че заради този матч с Иран, който загубихме 3-0, научихме много неща и мисля, че го показахме на световното, с едно на ум. Така че се надяваме да не стигаме до един решаващ матч, за да се фокусираме на финална смица, но това сигурно са първата ни цел за ВНЛ. Сега заминавате 14 души, предполагам ще има ротация в състава. Знаете ли кой кога ще участва във всички турнири ще бъдеш ти? Не знам. Факта, че има много повече конкуренция тази година от миналата, което може само да ни радва и нас като отбор и феновете на нашия отбор.
кой кога ще играе, имаме си специалист по това, който сигурно седи до 2-3 през нощта да го мисли, обаче да, нашата работа е да мислиме как да играем възможно най-добре, той си мисли за неговата работа. Втори в света, ако и можете да бъдете пък в Европа. Ако седем пътя на логиката, пак първи, втори, обаче това разбира се много зависи от другите отбори, зависи от нас. Пак казвам, в момента не мислиме кое място сме на лист, на хартия. Първо трябва да мислим за контролата, пък тогава вече почва истинската надпревара. За разлика от други години, може ли да кажем, че сега отборът ни влиза като фаворит? Ами, вероятно да, мисля, че има много мачове, които, не много, но повечето, които сме, ако не фаворити, сме горе-долу наравно. Факт беше, че миналата година и по-миналата, аз като играх, мисля, че може би само на един матч от 24 бяхме така фаворитите да спечелим, така че и това е нещо, което трябва да преборим, защото едно е да играеш като фаворит, друго е да играеш като хората са те отписали преди. Така че да, и това ще го пребориме, но факт е, че ни дава малко успокоение за това, че сме фаворити в повечето мачове. Когато Александър дебютира за националния отбор, си пожела ти също да станеш част от националния отбор, което се случи. Сега обаче виждам, че и третия брат вече започва по вашите стъпки, след едни 10 на години може ли да има трио Николови на полето? Ами защо не? Сега още там работата е много зелена с Филип, но каквото той реши да прави, дори да е с волейбол или да не, ние ще подкрепяме, ако разбира се, ако е достатъчно добър да играе с нас, ще се зарадваме и цяла България мисля, че ще иска да гледа, така че каквото стане все още не мога да кажа. Още един въпрос към бъдещето, само че малко в по-краткосрочен план. Есента с брата ще играете вече на клубно ниво заедно. Как стигна въобще до този трансфер и какви цели си поставяте? Ами как се стигна? От доста време Левски работят заедно с клуба и пращат там играчи, за да можат да работят просто заедно, ако има играчи, които биха паснали на Лубе или обратното. И мисля, че трета година подред отивам там за една-две седмици да потренирам с отбора, да ме видят, да помогна на отбора, ако някой липсва. И вероятно там сме видяли, отделно от силното световно, което изиграхме заедно. Не беше много трудно, аз винаги съм искал да игра с него и в Италия, така че да, съм развълнуван. Целите са винаги да се борим за златото и да, това е общо. Това беше по-големият аргумент, това, че се завръщаш да играеш с брата не само в националния отбор или Луга Чевитанова като името, което е в световния волейбол? И двете. Факт е, че да кажеш, че играеш за Луга Чевитанова е нещо, което не съм си мислил, че ще кажа толкова рано. Има много напрежение там, винаги Алекс също ми е казвал да печелиш трофеи и да се представяш на високо ниво. Но е нещо, което мисля, че мога да се справя и има разлика между това да играеш за националния отбор, което е за слава и за държавата ти. Друго е за клуба, където там нещата са по-професионални. Така че да, двете са еднакво готови.